Бях в библиотеката на съдбата, където има палмови листа и там е написана историята за всеки един човек. В тази история пише как се казваш, кога си роден, кои са майка ти, баща ти, части от живота ти и накрая кога си заминеш. В теб се инсталират между 5 и 7 месец програми по родова линия от майка ти и от баща ти. Избрал си вече да дойдеш в този род. Ти защо? Защото и ти имаш да работиш с същите такива характеристики. Това нещо ти помага ти да израснеш и да отработиш тази карма, за да може да достигнеш до личната ти програма, да откриеш духовните ти таланти, да махнеш неща, които душата влачи със себе си от живота и не може да реши. Целта на нашия живот е ние да се справим с трудностите. Властни сме на енергия от родовете, които се шмукват между срещуположния пол. Когато жената влезе в мъжка енергия, партньора влиза в женска енергия. Това е капан и за двамата. При мъжете негатив идва от страната на майката. При жената идват от бащата. Срещаме партньори в живота ни, в зависимост от този дефицит, който имаме от мама и тата. Каквото направиш, това ще ти се върне. За нас кармата е проблем. В изтока думата карма може да бъде и хубаво нещо. Колелото на Сапсара има характеристиката на трудностите, на проблемите. Духовността означава ти да направиш нещата по различен начин. Ако ние се осъзнаеме какъв е живота, в който живееме, game over, т.е. играта приключва, всичко е предопределено. Имаме право на избор, но нямаме право на свободна воля. Казва, че има над 72 милиона енергии на планетата Земя. И всеки канализира някаква енергия. Тоест, ние сме проводници, ние сме жица. Където и да отидеме в света, в различна държава, това означава, че ние сме били там, в миналото. Когато някой те наранява, това означава, че това е най-добрият ти приятел. Обвинението в духовността е убийство. Ние не харесваме другите хора, защото притежаваме тези качества, които не харесваме в другите хора. Искаме прошка на човека от среща, защото разбираме, че ние него сме го наранили. Много често, когато харесаш даден човек, това означава, че вие имате обща душа. Ти имаш между 50 и 100 двойни копия. Едно към едно с твоята съдба. Когато се роди детето, имаме 4 месеца или 120 дни. Детето получава програма всеки един ден да е 1 година от неговия живот. Всеки един човек е програмиран да живее 120 години.